Отново сега се прехвърляме към майчин дом, за да видим как се чувства първата имунизирана там с ваксината на компанията Moderna. Даяна Георгиева, проследим тази първа ваксинация в майчин дом и сега от нея ще разберем и как се чувства първата ваксинирана у нас с препарата на Moderna. Добро утро, Даяна, към вас. Добро утро. Точно така, само преди минути видяхте как беше вакцинирана София Йорданова, старша акушерка, която отговаря за COVID отделението в майчин дом. Кажете ни, защо избрахте да се вакцинирате всъщност с ваксината на Moderna? Не съм избрала точно конкретно тази ваксина. Избрах да дам предимство на по-възрастните колеги в лечебното заведение и така се случи, че днес дойде моят ред. Вие сте първата вакцинирана за днес. Кой още се очаква да бъде вакциниран? Ами около 150 човека от лечебното заведение, за които всъщност предния път, при първия цикъл на вакцинирането, пак казвам, дадахме предимство на по-възрастните и днес очакваме да бъдат вакцинирани голяма част от останалите. Вие имахте ли някакви колебания през това време? Дали да се вакцинирате? Знам, има различни мнения за това, за и против вакцинацията срещу COVID-19. Не, никога не съм имала такива колебания. Като медицинско лице и срещнала се пряко с вируса, смятам, че никога не съм имала такова колебание. Напротив, чакала съм с нетърпение този ден и искам да благодаря на компетентните органи. Дали ни тази възможност и сложили филтър между нас и вируса за цялостната организация на това деяние днес. Казахте, пряко сте се сблъскали с коронавируса заради това, че работите в COVID отделението или сте го преболедували? Заради това, че работя в COVID отделението, но много мои близки и приятели го преболедуваха, от което не съм останала безучастна, както се сещате, като медицинско лице. Имахте ли някакви съмнения за това дали да се включите и вие на първа линия в COVID отделението? Никога. Никога. От началото до края ще бъда на първа линия и не само аз, а и много колеги, които работим тук. Това е не само нашата професия, това е нашето призвание. Никога не съм се замисляла предвид това, че нашите пациенти са изключително крехки и така по-специфични от останалите, имайки предвид, че те са раждащи, бременни и бебета, като имаме доста бебета с екстремно ниско тегло, за които трябва да се грижим. Така че никога не съм се колебала дали да бъда на първа линия. Едно послание към хората, които са против вакцинацията, може би? Ами, най-вече здраве им пожелавам. Късмет да се пазят, поне да спазват противоепидемиологичните мерки. Много ви благодаря. Това. И аз ви благодаря. Благодаря ви и благодаря ви за това включване. Още веднъж да кажем, общо 400 са желащите в майчин дом да се вакцинират. Над 150 са били вакцинирани с ваксината на Pfizer и BioNTech, а още 200 са желащите пък за имунизация с ваксината на американската компания Moderna. Благодарим ви за това включване. Даяна Георгиева от майчин дом с първата вакцинирана у нас срещу COVID-19 с препарата на Moderna.